Здравейте! Казвам се Стоян Гоцев. В това видео искам да ви запозная с един сериозен проблем, с който ние от Хлебарките БГ се борим доста често. А именно мравките. Мравките са безобидни, но досадни вредители, които понякога може да изглежда, че буквално са превзели дома ви. Те се размножават бързо и макар да са малки, могат да създадат значителни неудобства. Съществуват ефективни методи за контрол. С правилното третиране е възможно да се отстранят мравките само с едно пръскане. Мравките могат да се скрият на различни места в дома ви. Около прозорци, врати, в пукнатини, по стените, под подови настилки, в кухненски шкафове и най-вече около хранителни източници. Те проникват дори през най-малките процепи, което затруднява откриването и контролирането им. Поради това е важно да се предприемат мерки веднага след забелязване на тяхната активност. Много хора успяват да се справят с мравките чрез домашни средства, използвайки изпитани методи от миналото, които все още са ефективни. Нехимичните подходи за унищожаване на мравки дори са за предпочитане, но когато те не дадат резултат, може да се наложи използването на химични такива. В такива случаи е подходящо се използват професионални, екологични и безопасни препарати, които осигуряват ефективно решение на проблема. Мравките са лесни за разпознаване, но често могат да бъдат трудни за откриване в дома ви. Затова е полезно да запомните местата, където сте ги забелязали и да споделите тази информация при огледа с нас. Това може значително да улесни обработката и да подобри ефективността. За да бъде обработката срещу мравки по-ефективна, е необходимо малко предварителна подготовка. Преди пръскането е важно да разчистите натрупаните вещи, местата, където сте забелязали мравки, за да осигурите по-добър достъп. Също така е полезно да посочите конкретните места, на които сте ги виждали. Това ще позволи процедурата да се извърши по-целенасочено и ефективно, въпреки че цялото жилище ще бъде опръскано добре. Сега ще ви демонстрирам как ние от Хлебарките БГ извършваме обработката срещу мравки, като за целта първо ще се екипирам. За справяне с мравките се използва доказан метод, който включва пръскане като основен подход. За ефективната обработка е важно да се използват подходящата техника и препарат. Обработват се ключови места, които мравките предпочитат, включително труднодостъпните зони. Това помага не само за унищожаване на колонията, но и за постигане на дълготраен ефект. Препаратът, който се използва за борба с мравките, е специално разработен за целта. Той е водорастворим прах, който прониква в дълбочина и достига до всички касти в колонията, унищожавайки гнездата им. По време на пръскането не се усеща миризма, а самия препарат е формулиран така, че да бъде безопасен за хора, деца и домашни любимци. Обработката трае не повече от 20 минути, а след нея по препоръка на производителя е добре да излезете навън за половин час. След това може да проветрите и да ползвате жилището без рестрикции. Превенцията срещу мравки е лесна и ефективна. След третирането препарата продължава да действа продължително време. За да предотвратите бъдещи нашествия се препоръчва профилактично пръскане веднъж на около 6 месеца. Не отлагайте решаването на проблема. Може да се свържете с нас по телефона, както и чрез други удобни канали, като Viber, WhatsApp, Messenger или имейл. Кол-центърът ни е с удължено работно време, за да отговорим на вашите въпроси възможно най-бързо.